Караново, свети спас пред Тебе, молим, дай ни дъждейца росица, да се роди жито, сорт, да нахраним сиромаци и сираци. Днес е Възнесение Господне, Възнесение Христово, Спасов ден, ден, в който празнуваме ние. За мен е чест и удоволствие да посрещна на нашия празник секретаря на община Нова Загора, госпожа Веселина Крънова, директора на начално училище, доктор Петър Верон, госпожа Пенка Желязкова и колеги на кметства на община Нова Загора. Уважаеми карановци, колеги, гости, най-сърдечно ви поздравявам с празника на нашето село Спасовден. Денят, който носи радост, настроение и надежда. Празникът, който събира в едно традиция, признателност. На този ден ние се обръщаме и да свидетелстваме почет не само към нашата многовековна история и традиции, но и чертаем бъдещето на село Караново. Защото постигнатото е предизвикателство за нас да бъдем по-отговорни, да полагаме повече усилия, за да се радваме на нови успехи. Честит празник, скъпи карановци! Нека бъдат благословени делата ви и щастливи вашите дни. Когато човек е щастлив, прави добро. И прави добри неща за себе си и хората, които обичат, за населеното място, в което живее. Да се радваме на малките неща и да сътворяваме големи дела, за да изпитаме удоволствието, че и ние сме дали нещо на света. Желавам ви здраве и сили, за да успеете да се преборите с новите изпитания, за да пребъде Караново. Желая много здраве и щастие на вас и на вашите близки. Нека в домовете ви винаги има любов и разбирателство. Нека небесната щедрост ви дари с плодородие и богата трапеза. Да пълни домовете ни с благата на нашата земя. Честит празник! Много радост, щастие и здраве във всеки дом. Късмет и добри бъднини на село Караново. Спасов ден е и професионален празник на хлебари, шофьори, строители, хотелиери и цветари. Честит празник и на тях. Добро настроение и хубав празник. Благодаря. Давам думата на госпожа Веселина Крънова за приветствие. Уважаеми жители и гости на Караново, мен е удоволствие да вас слава. Школите и ние ще желаем всички здрави и вашето семейство. И както каза вашия кмет, радвайте се на малките неща. Ето се и празнувайте с имам удоволствие да посрещам на кмета на община Нова Загора. Да са поздравителни. Кмета и жителите на село Караново. Уважаеми госпожо Стефанова, уважаеми жители и гости на село Караново, нека имате най-искрените желания по повод празника на вашето село. Нека този ден бъде изпълнен с много радостни цели, да е още един повод за вас да изразите своята привързаност и съединение към родния край. Скъпи жители на село Караново, бъдете достойни пазители и продължители на традициите и изпълните българските успехи и на бъдеще на Караново. Нека принесем през вековете ни кръста и любовта, силата на българските, съхранение в вашето родно място. Всички вас, гостите и приятелите на Караново, все сърце пожелавам здраве, щастие, успех и всичко, което сте. Бъдете дарени с много благодати и начинания, пътуването и празник, кмет на община Нова Загора. Да се хвалим на кръстно българско хоро.